Просто ми е неприятно, аз като го видя и спирам да функционирам нормално, сега много ми влиза в мозъка, не мога го обясня. Следващия път донеси кой ще видиш какъв ефект. Тоест не го прави, моля те. Пак ме хвана тази параноя, защото не може да дишаш. От всеки е пада, ти не можеш да избягаш от това, защото е на всеки хора е така. Представете ли си какво име на хората, страдащи от тази фобия, те дори не могат да я произнесат, защото името им би ги хвърлило в пристъп на паника. Много искам да го преборя този страх и адреналина ще е нещо много яко за взема въпрос. Ако не ми се пръсна сърцето, разбира се. По-лесно ми беше да го преборя, защото бях пинал сигурно 2 чаши. И се векнеш на кави. Учихи на някакъв танц на колене, седяхме и си правихме някакви с капитана на кораба. Аз чуя кой по-пиян аз или той. А той великият цар тогава. Асансьора беше страх, обаче като сега вече съм на 16 етаж и няма шанс да качвам тези стълбите няколко пъти. Попер пяли го държи за краката вместо И аз да го посинява. Знаеш коя е най-странната фобия в света? Коя? Анатидиафобия. Този страх представлява... Това ако някой ми го каже очи в очи, че има такъв страх, ще му се изплюва в лицето, сигурно. Моя е наистина много странен. Странният страх е, че ме е страх от това да